Браво! Браво! Машинка! Здравейте! Хайде, успех! Мерси! То тигър на 80 ли? Не, той е турист. Хайде, успех! Супер сте! Хайде, младеж! Браво! Живо здраво! Перфектно се движиш, браво! Мерси! Мерси! Баши кефът, кой искаш? Браво! Супер си, Още браво! кеф, бира! Да, на пункта, на пункта! Ще чакате още да километри. Браво! Браво! Мерси. Браво, айде! Браво! Успех! Браво! Здравейте! Мерси! Супер! Айде, Насе! Браво! Хайде, Ники! Айде! Айде! Здравей! Радвам се да ви видя. Чудих се днеска къде ще ви усмихнете. Давай, давай! Ето на! Айде, че ще те спомням в стола. Айде! Успех! Айде, Ники! Айде, бе, Васко, бе, айде, бе! Така ли ще легави? Стигарите няма да ти ги давам повече. Що така си мислите, а? Айде, семейство! Браво! Привет, баш ми е драго да се видим. Успех! Успех! Здрасти! Успех! Айде, Василе. Аз се дърпам и колко е първата жена? Преди 5 минути мина. Айде, Насе, вторя си! Да, давай. Браво! Здравейте! Как сте? Супер! Хайде, успех! Хайде, успех! Браво! Здравейте. Хайде, успех! Браво! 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 Хайде, Приятен ден ви желая! и на вас приятно финиширане! Браво!